Беновска пита. Добър ден, уважаеми зрители на канал 3 и слушатели на Радио Канал 2. Вие гледате и слушате Беновска пита днес на 26 ноември 2017 година. Аз съм Илияна Беновска. Днес ще питам. Госпожо Нинова, Борисов предложи на губещите на изборите БСП на 6 месеца за по 50 милиона да устройват нови избори. Вашият отговор. Уважаема госпожо Нинова, днес ГЕРБ проведе четвъртото си редовно отчетно изборно делегатско национално събрание. Лидерът на партията Борисов предложи, щом БСП искат нови предсрочни избори, да се промени Конституцията на България и да се даде възможност на губещите на избори БСП да искат нови избори на всеки 6 месеца срещу 50 милиона. Нека чуем вашият отговор от името на БСП. Даже ми хрумна и едно предложение. Ако сте уверени, че лично вие, Нинова, ще спечелите изборите, поемете част от тези 50 милиона държавни разходи с държавната субсидия на партия и пък и със собствени средства. Само да ви напомня, госпожо Нинова, че вие го знаете добре всъщност, по-добре от мен, но и хората да го чуят. БСП не е печелила парламентарни избори от 2009 година, 8 години. БСП не е печелила избори и не е управлявала София от лятото на 1990 година. 27 години. А скоро не успя дори и в две села да спечели. По този повод, госпожо Линова, ще напомня на БСП 47-я закон на властта на американеца Робърт Грин. Не прекалявайте със стремежа си да победите на всяка цена. Трябва да знаете докъде да се ограничавате в стремежите си. А на вас лично, госпожо Линова, ще подаря 5-я закон на властта. От репутацията ви зависи толкова много. Пазете я с цената на живота си. Да, госпожо Линова. Борисов предложи на губещите на изборите БСП на 6 месеца за по 50 милиона да се устройват нови избори. Вашият отговор? Аз съм Беновска и питам.